Много е доволен мен. Как с кефи? Ама знаеш как се тренира с тия висока? Трябва да сложиш и Давай. да ходиш без да падаш. Браво! Отивай там да се снимам. Търси въобще. Аз дай да се снимам. Виж как с кефи мен. Сега снимай ги тримата от там, че аз не мога. Само на... Да, голямо. Едното голямо копче. Да, това. Да, ставите с апарат е уникална работа. Поспивка са ви. Ама пребери си корева. За конфети се извиняваме. За конфетите викам се извиняваме. Сейчас снимем масата. Такива маса. Снимай конфетите снимай. Такива конфети изобщо. Да, и на войчето каченията. Уникален.